Zaharie Zaharev, a veteran Bulgarian politician, has recently warned the risks of U.S. attempt to decouple from China in an exclusive interview with Xinhua. Zaharev said, considering China's share of global GDP and scientific and technical potential, decoupling from China will cause great harm and affect world stability. He also said that other countries and companies' economic cooperation with China would not succumb to political pressure. Въпреки призивите, които бяха отправени към американските компании да напуснат полето на инвестициите и на икономическото сътрудничество на територията на Китай, на практика почти никоя сериозна икономическа структура не последва тези съвети и не се подаде на този политически натиск и продължават успешно да работят на полето на икономическото сътрудничество.